Юн още до 17 години на Ботевград стартираха подготовката си за елитната група на България. В групата попаднаха 23 юноши, които ще се готвят за началото на сезона. Треньорът Любен Любенов разполага със 7 седмици за тренировки и контроли преди първенството. Почнахме вчера, 5 седмици тренираме във Враца, след което заминаваме за 10 дни на лагер в Банско. Ще изиграем 7 контроли. Най-ращото за мен, че се запази отбора, който завоюва мястото в елитна група. Две нови момчета са само, селекцията е отворен процес. Ще премерим сили и два пъти с Монтана, веднъж дома в Селановци, Сокмути в София, след което в лагера в Банско ще играем 3 контроли. Към момента двама са новите в отбора. Десният защитник Валио Тонов се прибира във Враца от Лудогорец Разград и Росен Крумов, който също играе отдясно, но като външен халф. Той идва от Локомотив Мездра. Проверките на врачани започна 14 юли в къщи с Дунав Селановци. На 21 юли ще гостува на Монтана, а на 28 тимът от Лудогорец ще им върне визитата. На 3 август се планува спаринг в София с Локомотив. Първите 5 седмици от подготовката на отбор ще се проведат във Враца. От 5 до 15 август юношите ще са на лагер в Банско, финансиран от Български футболен съюз. Там ще се изиграят 3 контроли с Ботев Пловдив, столичния Левски, Раковски и Славия. Специално за сегашния формат съм оптимист, защото имаме силен набор. Първата година, когато поех отбора, също имахме местни момчета от 10-12 човека, които бяха гръбнак. Не успяхме да се спасим след това. Новия сезон, когато бяха 9-9-2000, нямахме нужния набор. Съответно, затова според мен не можахме да се спасим. Взехме няколко човека отвън, които не бяха на нужното ниво. Наистина липсваше набор и малко така се обезмисли, но пък бяхме спечели останалите в групата и просто трябваше да играем. Тази година съм оптимист от гледна точка на това, че има 15-16 човека доста добри футболисти за възрастта си. Силно се надявам да мога да засила конкуренцията в отбора и да изглеждаме доста по-добре. Хубаво е да играят така група, защото мачовете, които те ще играят в нея, Левски, ЦСКА, Лудогорец, всички добри школи, ще им помогне за тяхното израстване, по-добре да играят с тези отбори, отколкото да играят с по-слаби, без да изрежам някой да не ги обида. Наистина, ако нямаш набор, е безсмислено да играеш от тази група, но сега имаме набор и се надявам на едно добро постане. Отбора ще тренира дворазово всеки ден от 10 часа и 17.30 на изкуствения терен на стадион Христо Ботев.